Здраво, другари, здраво, криптореволюция. Ке пробвам да снимам, ке видим што ќе испадне. Да се надевам дека има, чека да видим има ли звук, Да се надевам дека има звук. Че видим дали сум тука мутиран. Другари, ке пробвам да следам нашите играчи. Ги, ово се противниците. Идеме нашите CC, UMG, брат му, Against All, Пайо, МГД Прокилер и Батомиро. Ония другите още не са улезени. Значи на 10-та минута, 10:00, ќе почнат, ќе продължат да се тепат. Се надеям дека има звук. Тестираме камерата. Ќе пробвам, другари, да видим што ќе направиме, како ќе се снима. Да се надявам има звук. Значи има 56 секунди и де факто ќе почнат. Стратегия да не можем да кажем која е. Лошо бомба некој фърли. Много лошо Пайо му взела енергията. 35 секунди. Тук може да видите горе. 35 секунди за да почне. И аз само вака ки играам, нема да експериментирам. Значи и контролите от лево, ама нема да експериментирам поради тоа што овај агол е најдобар. Ево, ние са улезени. Тие са много яки. Некои од нив беа много яки. Не сите, ама некои од нив беа много яки. Така да, нашите треби са много лесно да ги... 0-0, почнем от нашите. Значи Пайо първо мисията за това го снимаме да го вземе снайперо. Това е най-битно нещо да се вземе снайперо. Нашите веки се спукаят тука. Значи тук има пукание. Батомиро се спаси. Батомиро успява да го тепат. Ево е лошо сега. Кога много души се пукат и нашите две ги вземаят това поена. Батомиро излава. Да видим брато снайперисто нашио. Чуем Мартин. Сега ако менам бързо, да, зная да се сецка. Много бързо менам. CC носи убийство. Браво с 4-2. 5-2. Пайо е горе снайпер. Много добра позиция. Браво, Пайо. Значи позицията е страшна. Че да видим дали имаме убийство. Да фанеме. Тие ни излават от база. Да видим, не се пука никой. Да видим. Значи Пайо има... Пайо няма убийство моментално с снайперо. Тук се пукат нашите виши. 6-2, добро е. Значи от другата страна играят внимателно. Нашата екипа сите тук няма потреба шо да менам. Че да видим овие дека шетат. Нашия брат от базата. Тук се веки пукат. 8-2 нашите. Много добро. Тук више колко повече играчи си, тук те се държам. 9-2. Айде, Батомиро и... Батомиро няма амуниция. Нашите държат 11-2, то е много добро, братче. 12-2. Брато ги прави решето, от тук изгледа. Чекай, него къде държа малко, той има 7 убийства. Дека отиде он. Брато да видим на кой начин играе. Паго. Кой е в това подред от нашите цеци?
Айде да видим кај Цеце. Ево Цеце. А не е лесно камерата да се погоди, ние вчера му се лутивме на Nebulor, ама не е баш толкова лесно. Еве 15-4. Не е толкова лесно, гледай, Пояго го дава много лошо, още не е и Янадено, Батомиро се депа, тук е фанафна една, конечна фанафна борба. Батомиро, бомба бе брат! Батомиро. Батомиро няма нищо тук, чекай се да напирих. Не е лесно да се снима, значи. Побързо мена ми сетка. Камерата е много лоша, следи уште отлава. Дека е борбата. Седумнаесет, 11. Хаш Панда стварно е добър taj. Цеца мъка, че отнесе се убийство. 19. Значи 20. Браус. Мартин има 10 убийства, Цеци има 5, Пайо има 4, Прокирио има 4, Батомиро има 1. Ама ако литат много, трябва яка машината да оставам. Кога лита, другари, тук се трудам да дръжам дека се сите нашите. Сега се пука на друго место, смена ми. Тук е борбата. Нашата вода 22-11. Супер е, супер е. Леле го това го... Няма потреба да ги снимам. Нашите е битно ще оправят. Тук много лошо завърши. Много лошо завърши тук. Това е дел. Трябва да направят камера, да може и когато они зумират с унишани и това да се гледа тай дел. Който го Пайо да видим. Дека е борбата. Че да ви мони ще оправят. Това е горе. Това е носи убийство. Тук ти го приемат. Това е на средината. Снайпер. Това е лошо снайпер на средината. Брат трябва да го скине. 28-14. Брато го скинава. Значи супер, супер. България, айде, още 2 поена, брат. Айде, още 1 поен. Тепа нашите. Нашите победия, брал, всеко е чест. Значи, Мартин 12, 3 пъти има умерено. Цеце 7, 3 пъти. Пайо 7 убийства и една ще има умерено. Мъката Прокирио 5 убийства, 3 пъти умерено. Батомиро 1 убийство, 3 пъти умерено. Кенифе Джиндо е най-ек, значи 6. Хаш Панда е 3, 7 пъти умрел. Другия е VCS е 4 с 6 и овие 20 се катастрофа. Много слава не е от едно убийство. Че нашите победия. Чекай сега да видим тук само да видим, ќе ставам на пауза за една секунда. Таму да видя што го правиме. Бракета, честито победа. Брак, секо чест. Не е лесно да се снима. Не. Значи сецка кога ќе некој лита и от тај момент пробам да го снимам, засесне. Не може да се фана толкова борбите така. Готово, ајде. Game is over. Излегувам? Ајде, излегвај тај. Сега што се дешава? Следно што е? Сечи го, запреј го видео. Сега ќе осопрам. Сега игра против POX